Здравейте, приятели! Днес реших да започна да изграждам една нова система за работа. Аз съм MLM предприемач и системно се занимавам с това през последните 5 години. За тези от вас, които не ме познават все още, казвам се Калина Йорданова и в някой друг клип ще разкажа малко повече за себе си и за това как пътят ми се сблъска с MLM предприемачеството. Днес обаче искам да си поговорим за една съществена тема, за един неизменен процес от работата на MLM предприемача, а именно за изграждането на системи за работа. И днешната тема е системи за растеж, как да изградим стабилни екипи доходи. Аз, когато започнах да се занимавам с това нещо, бях много неуверена. Мислех си, че трябва да отдавам едва ли не цялото си време на това. И просто изпитвах някаква несигурност, че ще се справя, че ще имам достатъчно време, тъй като аз съм и майка и съпруга. Но в момента, в който разбрах, че трябва да има някаква изградена система на работа, която да работи за нас, се замислих и започнах да следвам именно тези стъпки. И в това видео искам да ви споделя как от хаотична работа и това да правя абсолютно всичко сама, преминах към структуриран екип и стабилни доходи, които растат с течение на времето. Във видеото ще разбереш какво означава система за растеж в реалния живот. Ще ти дам 3 конкретни стратегии, които можеш да използваш всеки ден. Ще ти разкажа една кратичка лична история, как грешките ми струваха доста време и енергия и за кого всъщност работи или не именно този модел. Така че, мисля, преди да пристъпим към темата, да вмъкна съвсем за малко една малка информация. MLM предприемачеството има доста врагове, така да го кажа, но това е един вид ангажираност, която ни носи доходи, носи ни нови приятелства, познанства, увеличаване на социалния живот, така че има супер много позитиви. Съветът ми е просто да се информирате и да изберете подходящата за вас MLM структура, тъй като все пак знаем, че много компании са работещи под този модел и навсякъде е различно. Има ги приликите, но има и едни миниатюрни разлики, които са много важни. Затова ние дали ще успеем или ще бъдем просто поредните MLM продавачки, така да ви го кажа. Нека да продължим по същество. Какво всъщност означава самата система за растеж? Това мога да ви кажа, че е един наистина доста ясен и повторяем начин на работа, който по абсолютно никакъв начин не зависи от това дали днес сме мотивирани, дали имаме време или пък дали сме в настроение. Създаването, изграждането и следването на една такава система ни дава възможност екипът ни да расте, дори и ние самите да не сме на разположение, както се казва 24/7. Новите ни хора да знаят какво точно да правят още от първия ден и съответно доходите ни да са доста по-предвидими, а не да си играем така на късмет. Днеска ще продам, утре няма да продам и така нататък. Това не е хаос. Това не е да правиш каквото ти усещаш отвътре. Това е една структура, която може да бъде повторена и да умножава. Във видеото ще разкажа как
аз изградих такава система и как я използвам за растеж на моя екип и на моите доходи. 3 стратегии искам да ви дам, които може да пробвате още днес. Стратегия номер 1, това е да имаме ясни стъпки, а не да го караме на общи съвети, както от личен опит го казвам, правят абсолютно всички MLM коучове. Всичко е базирано на едно нещо, но е поднесено по различен начин, което не винаги е полезно за всеки. Самата система означава как започва един човек, какво прави през първите 7 дни и какво следва след първия месец. Когато тези стъпки са ясни, хората не се губят и процента на отказалите се спада до минимум. Втората стратегия, която искам да споделя с вас, е обучение, което се повтаря. Не се обяснява всеки път наново. Аз съм правила тази грешка, много мои колежки са я правили и тепърва може би ще има и такива, които ще я правят. Затова тук искам малко да помогна да прескочим тази грешка, защото когато имаме нов човек в екипа, ние сядаме, обясняваме му, обучаваме го. Но не винаги фокуса на човека от среща е върху това, което ние се опитваме да го научим. Има много хора, които пропуснали са по една или друга причина нещо и питат един, втори, трети, пети, 10 път, но това на нас самите ни отнема време и енергия. Затова най-добре е да следвате duplication, така наречената дубликационна система. Какво значи това? Това означава да правите това, което прави човека, който ви е предложил бизнес възможността. Вашия спонсор, вашия ментор, вашият лидер. Най-лесно е, когато правите обучение, не да го правите, както се казва, face to face, ами да го запишете. Било то във Facebook група, било то на PDF файл, няма абсолютно никакво значение. Защото когато някой от вашия екип ви пише или ви звъни и ви каже, и ви попита, може ли да ми обясниш още веднъж, това означава, че ти трябва да изгубиш минимум 1,5 час в обяснение на нещо, което вече си обяснил. А когато имаш готов материал, който можеш да дадеш, просто изпращаш файла или отбелязваш човека в видеото и кажеш, ето, виж го наново, ако трябва, запиши си и така спестявате време за вас самите. Вместо да обяснявате всеки път едно и също, както ви казах, имайте готови материали, които да изпратите, дайте реални примери от вашия живот и също така дайте ясни очаквания на човека, защото вие сте лидер, вие не сте някой папагал, както се казва. На практика това е част от системата, която всъщност спестява време и енергия на вас самите. Третата стратегия, която искам да разберете, това е личният пример плюс подкрепата. Тези два фактора са основа на устойчивия растеж. Системата не означава да имаме някакъв студен бизнес. Системата означава да имаме постоянна комуникация с хората, които работим, да ги опознаем, да може да вникнем в същността на тяхната работа, в личността им, да разберем кои са потенциалните лидери, на които трябва да обърнем по-специално внимание. Системата тук означава, освен постоянната комуникация, също така подкрепа в трудни моменти и да има лидер, който да дава пример. В случая този лидер
трябва да сте вие. Хората растат, когато знаят, че не са сами. Дойде момента и за моята лична кратичка история. Искам да се върна набързо в началото, когато разчитах само на ентусиазъм, че, видиш ли, ще продавам като луда на целия свят, че ще пускам някакви публикации, които ще събират стотици хиляди лайкове, коментари и така нататък. Работех наистина много, седяла съм до 2-3 часа посред нощите да изучавам продукти, стратегии, маркетингови планове и така нататък. Но, за съжаление, резултатите бяха непостоянни. В момента, в който започнах да следвам системата на компанията и на екипа, с който тогава работех, мога да ви кажа, че екипът ми започна да расте и да се развива по-уверено. Новите хора в екипа ми се задържаха за доста по-дълго време и аз спрях да гася пожари всеки ден. Именно тогава разбрах, че растежът не идва с повече усилия, а с по-добрата структура, която следваме. Ако ти, точно ти, който гледаш в момента, ако ти искаш екип, който знае какво прави, искаш доходи с перспектива, но не на приливи и на отливи, и търсиш система, а не хаотична работа, напиши ми в коментар думата система или се свържи лично с мен. И ще ти помогна да започнеш да растеш. Абонирайте се за канала, ако смятате, че тази информация е полезна за вас и за хората, които работят с вас. Защото тук ще говорим за реален растеж, за лидерство и за устойчив бизнес. Системата не ни ограничава, тя ни освобождава.